Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с Народна сила. Българския канал за геополитика, актуални събития, а днешната ни тема е изключително важна, но за съжаление изключително притеснителна. Тема, от която на човек да му настръхне буквално косата, макар че ние не искаме да ви плашим, а да ви информираме. Става въпрос за ядреното противопоставяне и ядреното сдържане на този свят. Тази система на ядрен паритет и гарантиране на мира чрез ядрения паритет и ядреното сдържане между двете основни ядрени сили, Русия и Съединените щати, а преди и Съветския съюз, която беше установена след 1962 година, след Карибската ядрена криза, днес се руши пред очите ни. Знаете, 2019 година Америка излезе от договора за ракетите с среден и малък обсек. Русия тогава заяви, че ще остане, т.е. че няма да разполага ракети с среден обсек, насочени срещу Европа и Америка, но ако Америка иска да се върне към договора, Русия е готова винаги да го направи. Това се променя. Сергей Лавров заяви, че няма смисъл Русия повече да спазва този договор, след като Америка го е фактически унищожила и Русия де-факто ще започне да разполага ракети с среден обсек. Знаем къде, знаем срещу кого. Това е много притеснително и за нас, българите, уважаеми зрители, но преди да си поговорим за тези неща, да припомня, абонирайте се за канала, станете членове, ако искате, и разгледайте картините на художничката Даниела Стойкова. И така, защо това е притеснително за нас, българите? Защото ние, както знаете, сме източния фланг на НАТО и по всяка вероятност заради американските и натовски военни активи на наша територия, може би има руски ракети насочени на тук. Или поне фигурираме, пази Боже, в техните ядрени планове. Нещо повече, сега след появата на оръжейната система Орешник, която разбира се с среден обсек до и около 5000 км, това още повече ще стане актуална тема. Говорихме с вас, че Орешник може да достигне за няколко минути до повечето европейски столици. Виждате тук на тази графика, например от Беларус до Париж за малко над 8 минути може да достигне Орешник. Това е само един пример. И разбира се, Русия, освен Орешник, има и много други ракети със среден обсек. Това всичкото, което беше задействано като процес от самата Америка, рискува да доведе до ядрен конфликт, пази Боже, между Америка и Русия. И не само между тях. Този договор беше основата и крайъгълния камък на ядрената сигурност в Европа. Но вече го няма. И на фона на промяната на ядрената доктрина на Руската федерация, която вече е много по-агресивна ядрена доктрина, а пък американската отдавна е агресивна, ние навлизаме в един много по-опасен свят, уважаеми зрители. Георги, как ти се струва? Дали са останали все пак някакви механизми за ядрено сдържане между двете ядрени суперсили? Тук, разбира се, не броя Китай, Великобритания, Франция и другите ядрени държави, защото най-важните в случая са Русия и Америка. Здравейте! Първо искам да подчертая, че ние с Симеон нямаме никакво намерение да ви плашим и то по време на тези светли празници, в очакването на новата година, но изказването на Лавров от тези дни е изключително притеснително. Защото според редица анализатори, светът днес е много по-близо до такъв ядрен апокалипсис, ядрен конфликт, отколкото дори от 1962 година, по време на Карибската криза. Сега обаче има много отлики от времето на Студената война. Ако обърнем внимание какво се случва буквално тези дни, ще видим, че руското външно разузнаване, например, съобщи за подготовката на Кишинев вече за специални операции за нахлуване в Преднестровието. Виждаме в Румъния какво се случва с базата Констанца. Виждаме в България какво се случва. Виждаме в Грузия опити да се свали правителството. Тоест, този договор за върху разполагането на ракети със среден и малък обсек е изключително важен и мисля, че темата е една от най-важните, която сме коментирали тук. Всъщност този договор беше подписан още на времето, 1987 година, към края на Студената война между Горбачов и Рейган, който гласеше, че ракети с обхват от 500 до
5500 км не могат да бъдат разполагани в Европа, базирани на земя, на суша, от САЩ и Русия. Това гласеше договора така в съвсем кратки рамки. Днес Лавров, за съжаление, потвърди, че САЩ арогантно игнорират предупрежденията на Руската федерация и Китай, и то по повод именно на ядрената доктрина, на разгаране и ескалиране на конфликта. Вижда се, че този конфликт в Украйна по всякакъв начин се опитва да бъде разпален максимално и Руската федерация ще се наложи да се откаже от еднократния си мораториум, извинявайте за грешката, мораториум върху разполагането на ракети със среден и малък обсег. Това поне предаде Reuters официално в западните медии, излезе като новина. Сега, какво става, когато Русия отменя мораториума си върху ракети с малък и среден обсег? Всичко това подсказва, за съжаление, че самата представа, самата идея, Симеоне, за ядрената война, доктрината между 20 и 21 век е коренно различна. Т.е. отликите са много големи. Първо, ние трябва като историци да отбележим, че през 1962 година лидерите на повечето държави, на силите в този сблъсък, бяха доста по-отговорни и най-вече хора, които са преживели целият ужас на Втората световна война и знаят разрушителното действие на това атомно оръжие, наблюдавайки бомбардировките, например, в Япония. Сега това са хора, които до голяма степен не са преживели ужаса на войната. Това са поколения, които не са изживели ужаса на войната и гледат доста по-несериозно на такъв конфликт. Второ, ако помниш през 20 век и по време на студената война много усилено, имаше такива филми, се говореше за ядрена зима, за край на човечеството, за ядрен апокалипсис, т.е. за приключване на познатия ни свят и завръщане в каменната епоха. Днес обаче най-притеснителното за мен е, че редица западни експерти, редица експерти по ядрена геополитика, тъй като вече в геополитиката има такъв дял, ядрена геополитика, излизат с една доктрина за ограничени ядрени удари. Тоест ядрената тема не представлява абсолютно табу, каквото представляваше през 20 век. Тоест 21 век вече ядрената тема е актуална, коментира се и то за такива удари такива ограничени ядрени удари. Паралелно с това, много държави по всякакъв начин трескаво се опитват, и ние го виждаме това нещо, ето случая с Иран, например, да се доберат до такова ядрено оръжие, за да могат какво да направят, да запазят своя суверенитет, да се защитят срещу унищожение, фрагментиране, разпарчетосване и всъщност Либия беше типичният пример. Когато тя се отказва от възможността да добие ядрено оръжие, видях какво се случи с нейния лидер и с държавата. В Сирия видяхме също какво се случва. По-големия проблем е, че много държави, които поддържат тази нова доктрина за ограничени ядрени удари, по много лесен начин могат да се справят с държави, които са много по-малки, по-слаби военно и имат конвенционално оръжие. По този начин те могат да разрешат проблема, но това според мен може да разпали наистина един ядрен конфликт, защото не знаем до какви последствия ще доведе това нещо. На трето място, американските експерти до голяма степен вярват, особено след 2022 година, случайно или не, започна да се налага тезата, че при ескалация и при ядрени удари, всъщност, има някакъв шанс този, който изпревари другия, всъщност да постигне победа. Тоест, ако щатите атакуват Руската федерация или обратно, този, който първи удари, може да спечели без да понесе такива последствия. До 2022 година това бе напълно отхвърлено, съвсем логично, защото се считаше, че всяка американска атака или руска атака ще има отговор, съответния отговор. 2022 година генерал Майкъл Курила, тогава той ръководеше централното командване на американските войски, когато правеше инспекция, инспектираше ядрените подводници тип Охайо, които между другото пренасят по 24 балистични ракети, всяка с по 10 ядрени глави, т.е. с по 240 ядрени бойни заряда заредени. Тогава започна да се появява теорията и тезата, че при изненадващ удар, защото знаем, че този тип подводници винаги са скрити, засекретени и не се обявява кои райони патрулират. Тогава става
въпрос, доколкото знаем за Южно-арабско море, но не сме запознати точно за Близки изток, не сме запознати с детайлите. Но тогава идва идеята, че един изненадващ удар и превантивен удар може да разреши конфликта в полза на нападащата страна. Големият проблем тук обаче, както много добре знаем, че Русия действа и Руската федерация по абсолютно същия начин, разполага с ядрени подводници, които биха реагирали по абсолютно същия начин. Най-специфичното и най-така притеснителното за мен, което се появява в 20-те години на нашия век, е това, че НАТО и САЩ все повече започнаха да обсъждат, особено след 2022 година, използването на тактическо, т.е. с ниски мощности, с ниска мощност, ядрено оръжие, нещо, което беше малко недопустимо по време на Студената война. Т.е. ние отдавна надхвърлихме прага на търпимост от Студената война. И тук не става въпрос, разбира се, за мощни бойни глави с мощност, да кажем, 500 килотона, способни да изтрият огромни мегаполиси, многомилионни мегаполиси, а става на въпрос, доколкото разбираме, за малки и свръхмалки бойни глави, около 1 до 10 килотона или около 0,1 до 1 килотон, които да имат някакво частично или локално въздействие. И чрез подобни методи държавите от ядрения клуб, както посочих преди малко, да решават проблемите си с един замах срещу различни малки дразнители с конвенционално оръжие. Но пак казвам, че този тип действия, защото все повече се говори за тази доктрина, това е доктрината на 21 век за ядреното оръжие, всъщност не би решила проблем, а би разпалила даден проблем. И премахването през 2019 година, отдръпването на щатите именно от този договор за ракети с малък и среден обсег, всъщност задава въпроса каква ще бъде следващата стъпка в ядрената геополитика и ядрената доктрина, защото нещата са много притеснителни. Не случайно през 2022 година, когато Владимир Путин в началото на украинския конфликт заяви, че Руската федерация би използвала всякакви видове оръжия, за да защити Русия и руският народ от западните, въобще от всякакви западни атаки, всички експерти на НАТО почнаха да говорят за такива удари с ядрено оръжие, съответно тази доктрина за ограничени ядрени удари. Големият проблем, който се появи за Западът, всъщност Русия кардинално разсече Гордиевия възел, всъщност беше, както ти каза, ракетата Орешник. Именно затова според мен Лавров, това е добрата страна на нещата, вече каза, че няма нужда от мораториум върху този договор. От друга страна, Орешник всъщност, който има силата и то редица удари с Орешник, видя, че се усилва производството на Орешник, видя колко бързо стига до определени точки на натовски точки, всъщност се видя, че Орешник има еквивалентна мощност, еквивалентен унищожителен ефект на ядрено оръжие. И по този начин, всъщност, Орешник променя идеята за ядреното възпиране в Европа през 2024 година. Това е така следващата стъпка именно в ядрените доктрини. Така че Русия положи едно ново стъпало в ядрените доктрини, но за мен притеснителното е, че все повече и повече се говори за такива ограничени ядрени удари, все повече темата за използване на ядрено оръжие не е тема табу и все повече и повече държави се мъчат по всякакъв начин се здобият с ядрено оръжие, за да не бъдат буквално унищожени, заличени от лицето на земята. Да не бъдат разграбени, да не бъдат източени техните ресурси. Пак давам справка, в момента Иран прави всичко възможно, за да може да се здобие с такова оръжие в Близки изток, тъй като положението е изключително напрегнато там. Така че нещата са изключително притеснителни, Симеоне, и всъщност ние сме свидетели на един много напрегнат, много нервен, много нестабилен, несигурен свят, колкото и да ми е тъжно да го казвам, в който трябва да се установи нов ред, нов постялтенски ред и да се урегулират световните правила, защото те определено не работят. В момента няма институции, няма световни органи, виждаме дори ООН, Световен наказателен съд, никой международен наказателен съд, никой в момента не може да си позволи да регулира или да координира действията на дадени държави. Реално сме във време на реалполитик, където всяка държава си прави това, което реши, че е редно, за да защити своите национални интереси. Пак даваме една справка, случая с Израел, например, който разполага вероятно с ограничен брой ядрени глави. 70 до 80. Точно така. Така че положението е много опасно. Ние знаем кой ще натисне копчето, в коя точка на света и, за съжаление,
за втори, трети път ще го кажа, ако трябва. Времената са много по-опасни, отколкото времето на студената война, дори от Карибската криза. Точно така и за съжаление има много голяма опасност да не би такъв ядрен конфликт да започне покрай кризата в Украйна, покрай конфликта в Украйна, защото знаете, Руската федерация беше категорична, че с всички налични средства ще се защитава и няма да допусне да понесе стратегическо поражение, т.е. това, което Америка и НАТО обявиха, че е тяхната основна цел, да нанесат стратегическо поражение на Русия. Руснаците казаха, ние сме ядрена сила и няма да допуснем стратегическо поражение. И на фона на все по-безумните украински атаки в дълбочината на Русия, които повече служат за да дразнят и провокират Русия, отколкото да постигат някакъв сериозен ефект, тези неща придобиват друго измерение. Още повече и след използването на орешник, помните, в същата тази Украйна. За мен има и други такива сериозни проблеми. Ти спомена, че много държави се опитват да придобият ядрено оръжие, Иран, разбира се, от тях. Това е така, макар че Иран е относително отговорен международен фактор, но един Пакистан има ядрено оръжие и кой може да ни гарантира, че властта там, която така или иначе е нестабилна в момента, няма да попадне в ръцете на исламисти, например. Кой може да гарантира, че в един момент Ердоган няма да реши да се опита да се здобие с ядрено оръжие? След него и Саудитска Арабия и Египет, като нищо. Да не говорим за самата Украйна. Една от причините Русия да почне войната беше именно Зеленски, с извинение за израза, се изцепи един месец преди началото на войната, че Украйна трябва да си върне ядрения статут, който е имала до 1994 година. И оплашещото тук е, че всъщност Украйна има капацитета да го направи. Тя има и учените, тя има и ядрените мощности, тя има и това ниво на оръжейно и производство и развитие на старата съветска атомна енергетика и на физиката като наука. Така че кой ни гарантира, че утре Зеленски няма да се здобие с мръсна бомба, например? Най-лесното. Това са все такива плашещи въпроси и според мен е време великите сили да седнат на масата за преговори, вместо да си правят непрекъснато капани и да се вкарват в конфликти, да седнат на масата за преговори и Америка да осъзнае, че живееме в нов свят, в нов многополюсен ред и просто да се разбере с руснаците, с китайците и с другите велики сили, как да се урегулира целият свят и как да се избегне ядрен апокалипсис. Точно така и между другото примерът с Украйна е много добър, който ти даде. Никой не гарантира, че такова ядрено оръжие обаче не може да попадне в някоя терористична организация, че не може да попадне в някоя религиозна организация. Така че контрола и урегулирането на отношенията в ядреното въоръжение и въобще контрола на това ядрено оръжие трябва наистина се постави на масата на преговорите и при поделянето и по тръгналото поделяне на света, това също да се изясни, тъй като светът наистина е заплашен и доктрината на отиващи си либерали за ограничени ядрени удари е много по-опасно, отколкото те си мислят и си представят, че. Благодаря ви, уважаеми зрители. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако пък искате да ни подкрепите пряко, да станете членове. За нас беше чест, както винаги. Благодарим ви.